Искаш да промениш живота си, но ти е трудно да намериш мотивация, нямаш силна воля, липсва ти план или система. Какво ако ти кажа, че можеш да започнеш с нещо малко, като например книга "Атомни навици"? Днес ще ти разкажа как тази книга промени живота ми и ми показа, че малките промени водят до големи резултати. Аз съм Симпли Мари и тук в този канал говоря за личностно развитие, организация и как да правиш живота си по-лек и подреден. Днес ще ти споделя не едно сухо резюме, а практически какво научих от тази книга и как го приложих. Защо? Защото преди винаги се провалях, защото започвах нещо с огромен интерес, огромно вълнение, но така и не го довършвах. И тази книга ме научи защо това се случва и как да го променя. Вече съм споделяла за атомни навици и още полезни книги в предишно мое видео. Ако все още не сте го гледали, може да го видите тук. Толкова вечери си казвам, отутре започвам да тренирам по половин час на ден, започвам да пия повече вода. На следващия ден обаче нямам време, имам 100 неща за вършене, чувствам се уморена или пък някога решавам, че ще започна нещо, правя го един-два пъти, след това губя мотивация и губя дисциплина. И така се чувствам, сякаш съм се провалила. Звучи ли ви познато? Това се случваше, защото нямах ясен план, нито система. И тук влиза книгата "Атомни навици". Тая книга. Видях книгата в една книжаница и преди това съм я засичала много пъти в социалните мрежи и реших да й дам шанс. Заглавието "Атомни навици" ми грабна вниманието веднага, точно защото аз тогава исках да променя навиците си, но ми беше много трудно. И под заглавието "Минимална промяна, забележителни резултати" звучеше като решението на моят проблем. Големите промени не идват наведнъж, а с малки стъпки всеки ден. Авторът показва как навиците работят, защо често се проваляме и как да изградим успешна система. Основната концепция е не се влюбвай в целите, а в системите. Книгата е разделена на закони. Първи закон – направи навика очевиден. Всеки навик започва с стимул, който ни кара да действаме. Ако искаш да създадеш добър навик, трябва да го направиш видим. Например, ако искаш да пиеш повече вода, сложи едно шише пълно с вода до нощното си шкафче. Така, когато го погледнеш, ще се сещаш, че трябва да пиеш вода. Автора препоръчва подреждане на навици, т.е. да свържеш един нов навик с вече съществуващ. Например, след като си измия зъбите, ще пия една чаша вода. Мозъкът ни свързва миенето на зъби, което е вече утвърден навик, с пиенето на чаша вода, което е нов навик, който искаш да придобиеш. Много е важно да избягваме неясни намерения. Тоест, не да си кажеш "утре ще тренирам", а по-скоро да бъдеш конкретен. Да кажеш "утре в 7 часа ще тренирам йога в хола". Makes sense. По този начин мозъкът ти го възприема като план и му е по-лесно да се настрои за изпълнение. I hate that guy. Ти по този начин определяш мястото, времето, в колко часа и времетраенето. Ако искаш да се отървеш от вреден навик, трябва да го направиш невидим. Както полезния навик правиш видим, така вредния навик правиш невидим. Ако се изкушаваш да ядеш сладко и да снакваш по време на Netflix, примахни всичко сладко от къщата, за да не се изкушаваш. Да не го виждаш. Ще се радвам да разбера кой навик ти е най-труден да промениш. Пиши ми в коментарите. Втори закон. Направи навика приятен. Колкото по-привлекателен е навика, толкова по-лесно е да го придобием. Използвай стратегията свързване на удоволствие. Тоест, комбинирай нещо, което трябва да направиш, нещо, което обичаш да правиш. Като, например, ще слушам любимия си подкаст, когато съм на разходка. Дай си причина да очакваш удоволствие. Навиците трябва да те карат да се чувстваш добре, а да не ги чувстваш като наказание или задължение. Авторът обяснява, че мозъкът ни е настроен да търси удоволствие и да избягва болка. Използвай това в своя полза. Трети закон. Направи навика лесен. Голямата ни грешка е да започнем с прекалено много неща наведнъж. Тайната е да започнеш нещо толкова лесно, че да не можеш да се откажеш. Правилото 2 минути. Идеята е да ограничите навика до 2 минути. Пример.
Ако искам да правя тренировки за 10 минути, ще започна с 2 минути. Първоначално го правиш за една седмица, тренираш само по 2 минути. Но после постепенно увеличаваш тези минути. И така стигаш до целта си. Премахни съпротивлението. Тоест, подготви предварително средата си. Например, ако решиш, че утре ще ходиш в фитнеса, в залата да тренираш, това означава предварително да си приготвиш дрехите, маратонките, чантата с вода и всичко да ти е приготвено предварително, за да премахнеш всички усилия, които биха направили навика по-сложен. Автоматизацията е сила. Например, използвай напомняния в календара и по този начин ти ще знаеш и ще се подсещаш какво точно да правиш. Малките усилия водят до инерция. Четвърти закон. Направи го удовлетворяващо. Ако направиш така, че навика да ти носи удоволствие, ти ще го повториш. И ще го повтаряш и ще бъдеш постоянен. Използвай визуален прогрес. Например, отметки в календара, тракери, списъци, to-do листове, каквото работи за теб. Пример, ако искаш да пестиш пари, записвай доходите и разходите си. Веднага след действието е хубаво просто да се наградим за усилията, които сме направили. Ако навикът не е удовлетворяващ, вероятно ще се откаже, защото мозъкът ти го смята за безмислен. Системите са по-големи от целите. Това да имаш система е по-голямо от това да имаш една цел. Важното е да не се фокусираш върху една определена цел, а по-скоро да си изградиш система. Пример, искам да отслабна с 10 кг. По-скоро не трябва да имаш цел, а да погледнеш на това, като да промениш идентичността си. Аз съм човек, който ще яде здравословно. По този начин ще отслабна. Навиците реално са доказателство за това какъв си ти. Тоест, не да си поставяш цели, аз искам да направя нещо, а ти кажеш, аз съм човек, който прави това. Не, аз искам да тренирам или аз искам да спра цигарите. А казваш, аз съм непушач. Тоест, ти променяш идентичността си. Не се фокусираш върху целите. Целите са временни. Стигаш до тях и после се връщаш назад. Но системите са устойчиви. Ти ги прилагаш всеки ден в ежедневието си. Интересното е, че трябва да мислиш за системите си като нещо, което вече си постигнал. Например, какво прави един непушач? Или какво прави един активен човек? Когато идентичността се промени, навиците стават естествени. Те просто ти идват натурално. Не се бориш срещу тях. Ако искате да промените нещо, започнете с малък навик, само един, и го сведете до най-лесната му версия. Например, ако искаш да четеш повече книги, започни с една страница на ден. И така, постепенно увеличаваш броя на страниците. Осъзнах, че промяната не идва от мотивация, а от системи. Вече не чакам понеделник, не чакам утре, а просто започвам с малка стъпка през деня. Не чакай утре, започни сега. Ако това видео ви е било полезно, абонирайте се за канала ми, дайте един палец нагоре и пишете в коментарите с кой навик ще започнете днес.